Здравейте, и тук до мен в момента е Калин Илиев от Бранта. Здравей, Калин, как си днес? Много добре, въпреки студеното време, което ни завари сутринта в София, в Пловдив, както винаги, времето е чудесно. И не за първи път си наш лектор. А каква беше днешната ти тема на Digital for Пловдив? Днешната тема беше в общ план как видеомаркетинга помага за продажбите в онлайн търговията. Нещо, което все повече става важно за хората, които се занимават с малък и среден бизнес. Защото знаете, че не всички са големи компании, не всички продават на големите пазари. Повечето от нас или повечето предприемачи в България се занимават с интернет търговия на малки продукти. И видеото наистина е средство, което може да им помогне доста, за да се реализират по-бързо дори от големите си конкуренти. А би ли разказал малко повече с какво се занимава Бранта? Това ли е насочеността на фирмата? Всъщност Бранта е едно интересно нещо, което се породи от работа, свързана с няколко аспекта в това, което аз специализирам вече 10, 11, даже 12 години. Бранта е агенция, която се образува от няколко подфирми, които аз представлявам, които с годините с мои приятели създадохме за дизайн, за фото, за видео. И в един даден момент, като всеки човек, който сегментира към нещо, клиентите започват да го харесват, надявам се, и да изискват от него повече. Съответно, Бранта се създаде на базата на желанието на нашите клиенти да правим повече за тях. Или иначе казано, правим абсолютно full digital маркетинг, насочен най-вече към дизайн и видеосъдържание. Нека да кажем и на нашите зрители, по какъв начин видеото би могло да помогне на бизнеса в България? Ние засегнахме това в нашия модул. Доста интересни неща провокирахме хората да чуят и да търсят като съдържание в последствие. Всъщност, видеото е, може би, безапелационно най-важното нещо в момента в видеомаркетинга, в маркетинга, съжалявам. Или иначе казано, ако искаме да развиваме успешни маркетинг стратегии, насочени най-вече към интернет, може би видеото е едно от основните неща, с които трябва да започнем, ако не друго. То спомага на хората да се запознаят по-лесно, предполагам, с тематиката на бизнеса, какво предлагат, с превютата и прочее, вместо да четат. Да, ами да, едно от основните неща е, че всъщност видеосъдържанието в себе си залага някои неща, които влияят на психиката на човек по различен начин от това да чете само или пък да слуша само звук, така че то е един микс от всичките тези обогатяващи сетивата на човек информации, които могат да помогнат и да спомогнат всъщност за осъзнаването и разбирането на даден продукт, ако това е цел на нашето видео, на нашата реклама. И нещо, което е много интересно и много важно е, че всъщност видеото вече не е това, което продава, нали, конкретно, това, което дава информация, за да си купиме нещо. Видеото всъщност може да продава по много различни начини, а интернет даде възможността това нещо да се случва, защото преди в телевизионното време, знаете, тайминга е доста ограничен и трябва просто да максимално бързо да продадем това, което искаме. Съвет към зрителите? Ами съветът ми е доста да се информират. Работата не е само достатъчна. Трябва да си информиран, за да следваш тенденциите, за да се справиш по-добре. И нещо, което може би винаги споменаваме към всички хора, всъщност България е много малка държава. Ние сме много малък брой като жители. И за да сме много силни, трябва да се обединяваме в много инициативи и неща, които правиме. И това може да започне от всяко нещо, от това да направиш добра кампания, до това да работиш с други агенции заедно, за да направите сериозен голям продукт. Благодарим на Калин Илиев от Бранта.